За 17-ти пореден път ще се проведе празника на Баницата. Събитието се организира от община Враца, кметството в село Баница и читалище Светлина. Очаква се над 90 баници да бъдат представени за оценка пред журито на празника. За първи път председател на журито ще бъде шеф Любомир Тодоров, главен готвач в столичен ресторант. Шеф Тодоров е от Враца и е завършил професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство. Работила 5 години в ресторанти в Германия, като два от тях са със звезди Мишлен. Членове на журито са и Петя Янчик, преподавател в ПГТР Враца, и технологът Николинка Бозовска. В празника е включен и конкурс демонстрация за най-тънка теглена кора за баница. Всеки, който желая, може да изпробва своите умения. За празничното настроение на участници и гости е предвидена и концертна програма.